Добро утро! Няма човек, който да не иска през целия си живот да има здрава, гладка, свежа, млада кожа, също така здрави стави, здрави ногти, здрави зъби и въобще да бъде максимално здрав. Мнозина ще кажат, че всичко опира до ген. Аз бих добавила и колаген. Повече за колагена днес ще говорим с козметика Маргарита Станчева, която е преподавател в Медицинския университет във Варна, и с дерматолога доктор Димитър Радоновски. Те ще ни отговорят на всички въпроси, които са свързани с живия колаген. Освен това, днес ще си говорим и за перманентния грим. При какви случаи можем да го използваме, за плюсовете и минусите. Ще говорим днес с Невена Гагова. Бъдете с нас. Вие също можете да ни задавате въпроси на нашия ефирен телефон 02 814 21 11. Можете да ни пишете и на страницата ни във Фейсбук. Добро утро с БНТ 2. Аз вече казвам добро утро на нашите гости Маргарита Станчева и доктор Димитър Радовенски. Прощавайте. Най-напред обаче, нека да обясним на нашите зрители какво е колагена и по-точно какво е живият колаген. Доктор Радовенски. Колагенът, това е основният белтък на съединителната тъкан в човешкия организъм. Така образно казано, 85% от нашето тяло, от физическото ни тяло, представлява съединителна тъкан. 60 до 80% от нея се пада на този основен белтък. Колагена се синтезира в човешкия организъм от няколко вида клетки. Основните това са фибробластите, които са пръснати в целия организъм в зависимост от това в кои тъкани се намират. Колаген се синтезира и от кожните клетки, корнеоцитите, в по-малка степен и от костните остеоцити и в хрущяло от хондроцитите. Какво представлява съединителната тъкан? Може да си представим, че почти всичко от нас. 85% от теглото на човешкия организъм се пада на нея, като колагена заема водещо звено. Колагена, това е белтъкът, който изгражда междуклетъчното вещество, така наречения междуклетъчен матрикс, тъй като той, образно казано, представлява това, което е върта и цимента за една постройка в неживия свят. Една къща, когато се строи, за да бъде здрава, за да може да устои на атмосферните влияния на земетръс, трябва да има спойваща субстанция. И в строителството съответно се използват вар, цимент и други субстанции. В живия организъм, при гръбначните и при човека, ролята на тази субстанция изпълнява колагена. Всъщност разбираме, че това е най-важният белтък в човешкия организъм. Точно така. И не само човешкия организъм, при всички гръбначни. Да. Но колаген е белтък, който го има само при животните. Искам веднага да направя едно уточнение. В растителния свят няма колаген. Там други субстанции изпълняват съответната опорна функция в растенията. И всъщност с течение на времето човек губи от своя колаген. И по този начин, след като губи колагена, започва да остарява и, разбира се, идват и болестите, така ли е? Точно така. За съжаление, след 28-30 годишната възраст, бавно, незабележимо, но сигурно колагена почва да се синтезира с по 1% и половина, все по-малко. До към 40 годишна възраст това е незабележимо и организма компенсира по някакъв начин. След това обаче почват първите промени. Кожата е най-видимото огледало, ако така мога да се изразя. Почват финните бръчки, сухите бръчки, по-нататък околоочните контури почват да се променят, така наречения патешки крак. Изобщо това са първите сигнали. Ставната система също започва да куца. Болки в мускули, в коленни стави, опъване, прескачане, всеки се е сблъскал. И всичко това е на базата на колагена, на загубата, на дефицита на колагена. Да, на дефицита на колагена. И знаете, възрастни хора, много възрастни, как са си намалили размерите, как са изгърбавяли. Всичко това се дължи точно на липсата на органичния колаген. За съжаление, този процес е генетично детерминиран и той върви само в една посока. Но пък за щастие имаме шанс да въздействаме. Има ли обратен процес? Има, да въздействаме върху това. И то точно имам предвид с този натурален жив колаген. Какво представлява? Като се каже жив колаген, така на зрителите трябва да бъде ясно, че това е колаген, който първо не е синтезиран в химична лаборатория, изолиран. Той е от рибите остолопи.
Второто нещо е, че молекулата на колагена, която единствена в природата е изградена от 3 вериги, нали, на дезоксирибонуклеиновата киселина от 2 молекули, от 2 вериги по-точно, докато тук в природата единствената молекула с 3 вериги е на колагена. В света съществуват най-различни производители на колаген. Над 15 000 може би са фирмите, които предлагат най-различни видове колаген, но всичките тези колагени носят общата рубрика, че те не са живи, а са мъртви колагени, мъртви молекули. Тоест, те не са биологично активни молекули и трябва да се вкарват по някакъв начин в човешки организъм с молекули, които ги пренасят. Например, през кожата най-често се използват говежди и телешки колаген, говежди и свински, извинявам се, колаген, които много трудно преминават. Те сами не могат да преминат през епидермиса и трябва да се вкарват с химически молекули, посредници, транспортни молекули. За разлика от тях, живия колаген от толстолопи, за който казвам в момента, това не е необходимо, тъй като тройната спирала на белтъка е напълно запазена. Както е била при живата риба, чрез специална биотехнология, така се запазва в стъклени съдове, чрез екстракция във воден разтвор. Това е всъщност един колагенов хидрат. И за да може да премине през епидермиса, този колаген трябва да се нанесе върху мокра кожа. Смея да твърдя, че това е единствения колаген в света, който преминава през епидермис. Значи, имах така много научни проучвания. Козметиката доскоро се мъчеше да вкарва колагена по някакъв начин, тъй като неговите молекули са много по-голями от епидермалните канали. И всъщност тези колагени не са истински колагени, другите, ами с хидролизат на колагена. Тоест, в воден разтвор те се разлагат на съставните части. Да, разпадат се. Добре, тъй като казахте, че ми преминава през кожата, доколко, този въпрос е към Маргарита Станчева, доколко всъщност колагена може да помогне наистина на нашата кожа да бъде свежа, млада и красива, така както искаме да изглеждаме, разбира се, и възможно най-дълго време. Разбира се, всяка жена иска да изглежда максимално дълго време красива, с тонизирана кожа без бръчки. И наистина този колаген е трансдермален, т.е. той, както казва доктор Радовенски, преминава през епидермиса и влиза в същинската кожа, в дермата, където са фибропластите, които синтезират колагена. Всъщност този колаген въздейства на фибропластите и активират и възпроизвеждат организма сам. Точно така. Организма възпроизвежда сам колагена. Тоест, фибропластите ги приемат като приятели. Нали? И веднага се активира тяхното въздействие. И се образува колаген. Така, помагаме на нашия организъм отново да си прави необходимия колаген. Преди да продължим нашия разговор, обаче, нека да чуем, направихме едно така запитване към случайни хора, дали знаят какво е колаген и как се използва, дали са го използвали. Нека да ги чуем, след което ще коментираме тук в студиото. Знаете ли какъв е ефекта на колагена в нашето тяло? Честно казано, не. Не съм се интересувала. Абсолютно нищо. В момента се занимавам само с екологично чиста храна. Да, но общо. Не е нещо конкретно. Изглажда бръчките. За коса, за ногти е полезен. Подмладява за кожата и за ставите. Да, в кожата се съдържа и в ставите също. Аз лично не проявявам интерес към тази област и с детайлите не съм запозната и нямам желание към настоящия етап. Чували ли сте за колаген? Да, обаче не ми е ясно какъв е ефекта. Вие използвате ли колаген? Не. А смятате ли един ден? Използвам, като в храните има колаген. Чрез храните? Да. Не. Не, но трябва, сигурно. Не. Защото изглеждате много добре. Крема за лице е качествен. Предпочитам естественото. И да се добавя в организма по естествен път, чрез храни, хранителни добавки. Това, но да си вкарваш колаген, да си поправяш лицето. Не знам какво да ви кажа. Така, видяхме, че някои хора така доста добре са запознати с колагена, други не толкова. Все още в България явно не е толкова популярно това. Как си го обяснявате?
Българите трудно ли така приемаме новостите? По принцип да. Така хората са доста консервативни. Освен това, много фирми заливат пазара с всякакви продукти и не всички имат доверие вече. Когато говоря за живия натурален колаген, само исках да спомена, че преминавайки през епидермиса, той действително стимулира фибробластите и това е втория феномен. Един път, че преминава през кожата. Друг колаген в света няма, който да преминава. Той само хидратира. Втората много важна особеност, която отличава живия натурален колаген от всички останали, е това, че стимулира, предизвиква точно индукция. Почва да кара нашите клетки или фабриките за колаген, образно казано, да работят много по-ускорено от това, което е генетично кодирано за съответната възраст. Значи това са едни много важни фундаментални отличия на този колаген и съответно козметичните и клиничните ефекти са съответно на много по-високо ниво. Добре, преди обаче да продължим да си говорим за красотата, как да изглеждаме добре, да изглеждаме млади, все пак е изключително важно и това да бъдем здрави. Може би на първо място, след това е добре да изглеждаме и красиво, за да се чувстваме наистина психически много добре. За какво може да ни помогне наистина колагена, освен да изглеждаме красиво? Значи, когато го приемаме вътрешно във вид на капсули, в организма почва един биохимичен процес на корекция, така наречената биокорекция. Точно това отличава този колаген от другите. Метаболизмът почва да се настройва на едно съвсем по-оптимално ниво и той наистина връща назад нещата. 6 до 8 години са правени клинични проучвания, обмяната почва да се активизира, масната тъкан се разгражда, възстановява се нормалната пълноценна съединителна тъкан. Затова в известна степен се получава и отслабване хора, които имат излишно тегло. Разбира се, това не е в много голяма степен, но е видимо. Също и така, това дава ефект това показва всичкото, че наистина метаболизма се настройва, а пък външния вид, първо кожата показва най-напред действително промените. Изчезват всякакви видове изменения, дефекти по кожата, хиперпигментации, хипопигментации, съответно цикатрикси, кожата става бяла, чиста, добива по-младежки вид. Но по отношение... А при проблеми, ако имаме дерматит и други такива кожни заболявания? В моята практика аз доста умело го използвам вече повече от 4 години и трябва да ви кажа, че се повлияват много заболявания. Така, поради ограниченото време не бих могъл сега за всичко. Да изборим, да. Но само грубо ще кажа, че се повлияват освен козметичните стриите, целулитите и другите проблеми в козметиката. Като дерматолог така се сблъскам и го прилагам при себорен дерматит, при акнерозацея, при дефлувиум, различните форми на косопат, тъй като косъма съдържа голямо количество колаген и когато се прилага една заместителна терапия, било локално, било и с капсулите колвита, тогава вече нещата добиват съвсем друг вид. Най-основното е, че колагена действително забавя старението. И то в медицински аспект, не само в козметичен. А оттам какво следва? Ставите почват да се възстановяват, ставните капсули. Знаете, той колаген е пръснат в целия организъм в различни пропорции, в зависимост от това каква функция изпълнява. Той има специална мрежовидна, вретеновидна структура, съществуват около 15 типа колагена. Този, за който говорим в момента, е треторазряден, с по-малка големина на молекулите, под 10 нанометра и затова преминава и през епидермиса. Казахте за косопада, обаче до каква степен може да помогне в този проблем, защото има много хора, които имат този проблем и сега в този момент, като проблем. Чуят... Там, където има запазени космени луковици, веднага ви отговарям, там косопада ще бъде напълно възстановен. Тоест, когато морфологичната структура е на лице, колагена води до бърза регенерация и стимулира растежа на косъма през космения фоликул и нещата добиват съвсем друг вид. Където вече косопада е напреднал и където няма морфологична субстанция, естествено ефект не може да има. Но там, където са запазени, пак казвам, космените луковици, процесите много бързо, за 2-3 месеца ефектът е видим. Но всъщност трябва да се допитаме до лекар все пак. Това не става дума, това не е лекарство, но... Значи колагена не е лекарство, той едновременно съчетава обаче няколко функции. Той е природен продукт, той е част от нашия организъм, най-общо казано, и той се нарича козмецевтик. Значи това са група вещества или парафармацевтични продукти, които фактически съчетават качествата на лекарствено средство, на козметичен продукт и на хранителна добавка. Така че той е един универсален
продукт, който може да се използва и за здраве, и за красота. И тъй като споменахте стриите, Маргарита, имаш случаи, в които си спасявала положението с стриите. Доколко наистина може да се помогне при този проблем? Да, аз работя от 1 година с този продукт. Наистина при мен са идвали доста дами с стрии, но искам да отбележа, че с този продукт могат да се повлияят само пресните стрии, т.е. още когато са в розов цвят. Стриите, това са скъсване на колагеновите и еластичните влакна. Това се получава най-вече след бременност. Имах наскоро една дама, която беше след раждане на двете си близначки. Кожата й беше в много тежко състояние, в смисъл с много широки, големи стрии, много отпусната кожа на корема. Просто момичето не знаеше къде да отиде, към кого да се обърне. И наистина попадна на правилното място, защото точно след 5-та процедура искам да отбележа, че стриите започнаха да се свиват. Тонуса и тургора и еластичността на кожата видимо се подобри. И след 15 процедури, наистина в порядъка на 2 месеца, 90% решихме проблема, без да има нужда да търсим хирургия или лазерни терапии. Момичето беше много щастливо, защото една млада жена с този много така проблем, ние го решихме само чрез натуралният жив колаген. Добре, ние между другото бяхме в студиото на Маргарита Станчева, за да видим как работи тя с колагена и какво прави на хората, които идват при нея, за да станат по-красиви. Вижте. Най-важното преди нанасяне на натуралния колаген върху кожата е тя да бъде добре почистена. Това съветват професионалистите. При нас идват за колагенови терапии, които трябва да се направят няколко на брой, за да наситим дермата с колаген, за да може този дефицит от колаген да го елиминираме. Всъщност, колко пъти трябва да си правим тази процедура, колко пъти трябва да минаваме? По принцип, с колагена аз правя ионофореза, за да може да се усвои колагена на ниво дерма. Там, където са фибропластите. Значи, по принцип, всяка терапия, когато се прави терапия, преди това кожата трябва да бъде основно почистена от комедони, милиуми, т.е. да се направи екстракция на комедони и след това, естествено, на чиста кожа ние правим различните процедури за различните проблеми, които има кожата. По-сухите кожи, естествено, се нуждаят малко от повече грижи. И всяка дама, която иска по-дълго време да запази своята красота, да забавим процеса на дълбоките бръчки, може би след 35-та годишнина трябва да потърси процедурите с колаген. Когато възрастта напредва, ние трябва вече да използваме по-активни продукти, а именно колагена е един от основните моменти, които трябва да се спазва в кожата. Виждаме, че и към врата също. Разбира се. Всичко, каквото се прави на лицето, трябва да се прави и на шията, и на деколтето, защото те са части, които най-бързо издават възрастта на всяка дама. Даже и крем, когато си поставяме, ние поставяме крем около очите, за цялото лице, за шията и деколтета също има специални кремове. Вие как се решихте да започнете тези процедури с колаген? С напредване на възрастта, естествено. Кожата става по-вяла, по-суха, губи своята еластичност и тези терапии са уникални. Значи кожата е страхотна след такава процедура, особено за лятото. Ефектът е невероятен. Вие всъщност не си правите за първи път такава процедура. Кога усетихте ефекта? Веднага.
Веднага, да. Дамата е много по-млада от възрастта, но ние точно правим малко подготовка, за да можем наистина да удължим тази красива кожа да изглежда все така блестяща и без бръчки. Има ли ваши приятелки, които също питат, искат да знаят за това, което си правите и за това как изглеждате толкова добре? Ами да, почти всички, когато ме погледнат, ме питат какво съм си правила по лицето. Казвам, препоръчвам. И колко време сега продължава това, което правите по нея? Колко време трябва да си отделим изобщо, за да си поставим колаген? Терапия е в порядъка на 1 час, като след ионофорезата аз правя и лек масаж, съответно с една пластична хубава маска, за това, че 1 час абсолютно стандартно за нашата красота. Всяка жена би намерила 1 час, за да подмлади своята кожа. А специално за тази колагенова терапия казах, че трябва да се направят поне 4 на брой, за да се насити кожата с колаген. 2 часа след приключване на колагенотерапията можем да измием лицето си и да си сложим грим. Сега говорим за дамите. Мъжете могат ли да се подлагат на такива терапии, колагенотерапии? Да, разбира се. Искам да споделя, че мъжката половинка все повече и по-често посещават нашите кабинети. Разбира се, ние можем да правим колагенови терапии за мъжете, защото те имат почти същата структура, нали? Кожата си е кожа. Те също стареят и мъжете стареят. И също стареят. Затова при мен има няколко мъже, които посещават точно, за да можем да направим колагеновите процедури при тях. Ръцете също са много важни, защото те първо подсказват, че един човек започва да остарява. Можем ли също да си правим някакви терапии? За да имаме нежни, хубави ръце? Да. Изобщо с този гел можем да използваме за цялото тяло, а не само на лицето, деколтето, ръцете, краката. Цялото тяло можем да мажем с този жив колаген, защото той веднага прониква през епидермиса до дермата. Така или иначе, това е универсален продукт, който можем да използваме за цялото тяло. Добре, можем ли в домашни условия също да прилагаме тази процедура или непременно трябва да бъдем при козметик, при дерматолог? Разбира се, има за домашна употреба. Всяка сутрин може да се на мокра кожа трябва да се слага малко от колагена и след това се слага дневния крем, който използваме. Просто по този начин ние даваме дневната доза колаген на нашата кожа, за да бъдем винаги тя да бъде гладка и да получаваме този ефект на лифтинг. Можем ли да пренаситим кожата с колаген или това не може да се случи? При всеки организъм има индивидуална потребност, в зависимост от възрастта. Когато се постави повече, това не е проблем. Той остава като една бяла субстанция и при следващата апликация съответно ще се знае, че е необходимо да се сложи по-малко количество. Никаква опасност няма. По принцип от употребата на колаген искам като лекар да кажа няколко много важни особености. Първо, това не е лекарствено средство. Тук няма опасност от токсичност, от алергичност, от имуногенност, от всякакви други параметри, които се използват, когато се правят клинични проучвания с лекарства. Значи колагена се възприема 1 към 1 като собствен белтък. Знаете, че когато в човешки организъм се вкарват чужди белтъци, винаги има опасност от възникване на алергична реакция. Не само, че не възниква алергична реакция, тъй като молекулата е жива, ами напротив, колагена се използва и за лечение на алергични форми на бронхиална астма. Имам предвид капсулите, тъй като той има хипоалергенно действие. Аз лично съм наблюдавал доста пациенти с така наречената обширна рубрика от автоимунни заболявания, които за съжаление са много голям процент, не само сред нашето население. Ревматоиден артрит, лупус, няма да ги изброявам, те са много. Около 40 са в международната класификация на болестите, но колагена подобрява много добре параклиничните резултати и показатели.
И трябва да ви кажа, че това е един продукт на бъдещето за потискане на автоимунните реакции. Не чрез кортикостероидите, които масово се използват в момента навсякъде в света и които потискат имунната реакция, но пък имат много странични ефекти. А тук при едно умерено дозиране, започване с колаген, кортизона ще може да се сведе до едно по-ниско ниво, даже при някои случаи ще може, говоря при по-леки случаи, да се премахне напълно. Но това е въпрос на бъдещето, на клинични проучвания, на отваряне на колегите към този продукт, нали, на една бъдеща работа. Има поле за действие много голямо пред този продукт. Добре, скъпо ли ни излиза едни такива процедури? Все още скъпа ли е? Скъпи ли са процедурите и взимането под формата на... Всичко зависи от гледната точка на човека, отношението към собственото му здраве, към профилактиката, към начина на мислене, философията, но не бих казал, че са скъпи. Гела е прекалено икономичен, защото прониква през кожата в много голяма степен. И оттам нататък изобщо не бих казал, че е скъп. Капсулите, може би, така финансово са малко по-скъпи, но не излизат повече от едно кафе на ден. Добре. Имам предвид хубаво кафе, но да. Това също е много важно, все пак да знаят хората. Имайки предвид профилактиката обаче, това, което ще спестиме на организма като бъдещи заболявания и като други натоварвания, аз не бих казал, че е скъпо. В никакъв случай. Това също е важно. Между другото, донесохте ни снимки, които няма как да ги покажем, защото просто не изглежда така добре, но ще ви покажем сега една друга графика. Все пак да стане ясно на нашите зрители, защото ние непрекъснато тук говорихме за колаген. Точно това в сивото е колагена. И виждате една млада жена, по-възрастна и вече още по-възрастна, как се променя и намалява колагена. Всъщност променя ли се, защото го виждаме по различни... Да, променя се. Това е така наречената деградация на колагена, нарушаване на мрежовидната структура, нацепване на влакната, изтъняване. Хора, които имат здрав органичен колаген, живеят доста по-дълго. Значи искам да направя едно уточнение, че с ирисова диагностика може да се наблюдава колагена в ириса и оттам да се направи една прогноза за състоянието на организма като цяло и така за средната продължителност на живота, което е напълно научна прогноза, не е някаква измислена. Всъщност ние няма как напълно на 100% да възстановим и да имаме този колаген, който го има тази млада жена. Нали така? Все пак да бъдем честни с нашите зрители. Но можем в оптимална степен да постигнем биокорекцията и да връщаме нещата назад във времето. Разбира се, за целта само приемането на колаген не е достатъчно. Начина на хранене, начина на живот, сън, почивка, никога не трябва да пренебрегваме тия комплексни фактори. Употреба на алкохол, цигари, наркотици и други вредни навици съответно ще пречат, колкото и колаген да пиеме или да го прилагаме локално. Но начина на хранене също е много важен. Над 50% правени са изследвания от факторите, които подобряват показателя качество на живот, се пада на храненето. Значи в зависимост от това дали пиеме достатъчно вода, поне 30 мл трябва на килограм тегло на денонощие на човек да се приема. Колко хора си задаваме въпроса, пият по 2 или повече литра вода? Признавам се, толкова много вода не пия и наистина би трябвало да пия повече. Водата е естествената среда на метаболитните реакции. Без вода биохимичните процеси почват да протичат в нарушение, оттам започва дегенерация на клетките, масна дистрофия и така нататък, и което води до преждевременно стареене. А ние точно това се стремим да избегнем и да помогнем на хората. Тъй като казахте за храна, допитахме се до диетоложката доктор Дарина Найденова, какви храни могат да ни подпомогнат да възпроизвеждаме колаген. Тя сега я записахме, сега ще чуят нашите зрители какво трябва също да ядем. И разбира се, не само тези храни, нали всички храни трябва да ядем, но максимално това, което препоръчва доктор Найденова. Нека да я чуем. Няма храна, която е панацея и като я консумираме да си изгладим изведнъж бръчките или пък ставите ни да започнат да работят като на малко дете. След като навършим 30-35 години, е добре да обръщаме повече внимание на хранителния си режим. Тогава трябва да се консумира това, което би могло да ни помогне за синтеза на колагена в тялото ни. Всички храни, които съдържат пълноценни белтъчини,
това са повечето плодове и зеленчуци, тъй като те са изключително богати на естествен витамин С. А витамин С е абсолютно задължителен, за да може организма да синтезира молекулата на колагена и да го използва в структурите на кожата и на ставите. Така че акцентирам точно в това. Редовна консумация на храни, които са богати на витамин С. Т.е. пресни плодове, пресни зеленчуци. Особено някои плодове и зеленчуци има публикации в литературата, че могат да подпомогнат синтеза на колагена. Това са зеленолистните зеленчуци. Броколи, спанак, салатки, зелен лук и така нататък. Чесъна също, тъй като те съдържат една аминокиселина, която е много богата на сяра. И всъщност тя влиза в състава на самата колагенова молекула. Също много се говори за това, че е добре да ядем хрущяли. Това е така малко от народната медицина, нали? Супа от акулски перки, пачал от уши от хрущяли свински и така нататък. Значи при термичната обработка на тези животински части, които са много богати на хрущял, като примерно уши, езика не толкова колкото крачетата, свинските крачета, както и всички риби, които имат много хрущяли, като акулата, примерно. При термичната обработка, при варенето на тези части, всъщност колагена, който там е в големи количества, се превръща в желатин. По този начин вече, като се превърне в желатин, той не е толкова, толкова полезен за организма от гледна точка на синтеза на колаген, но пък много добре се отразява на храносмилателната система. Но не мисля, че бихме могли, кой знае колко, да увеличим продукцията на колаген по този начин. По-скоро едно наистина балансирано хранене, в което да има достатъчно белтъчини, за да може организма да синтезира този колаген и, разбира се, да разнообразяваме с пресните храни. Много е важно какви плодове ядеме, дали са брани миналата есен или по-миналата есен, защото има и такива плодове. Ябълките, примерно, се съхраняват в плодохранилища понякога по 1-2 години. А колкото по-дълго се съхранява един плод или един зеленчук, толкова по-малко витамин С остава в него. Той просто се губи с времето. Така че ви съветвам зрителите по-често да посягат към плодове и зеленчуци, които са по-пресни и са по-местни. Т.е. местно производство. Да не са пътували много дълго, защото и при транспортирането има загуба. Бих казала, че в момента плодовете, които са най-добри източник на витамин С, може би са цитрусите, може би е нара. И по-скоро ще разчитаме на витамин С от някои зеленчуци, които в момента вече почват да излизат. Това са зелените салати, това са зеления лук, това са копривата, спанака, прас и така нататък. Зелето все още е богато на витамин С. Може би зеленчуците по-скоро като източник. А на плодове ще разчитаме като източник на витамин С, като излязат сега ягодите и черешите. Те са изключително богати на витамин С, така че могат много да ни заредят. Добавките също биха могли да ни помогнат да възпроизваждаме колаген в организма ни. Разбира се, добре да бъдат изписани от лекар, защото от добавка до добавка разликата е много голяма. За да има една добра усвояемост, този колаген трябва да е нативен, той не трябва да е минал при извличането си много висока температура, за да може организма наистина да го използва. И разбира се, формулата трябва да бъде на съответната добавка съобразена с това да съдържа и достатъчно витамин С, за да може действително да се оползотвори. Помага ли ни това, ако в една по-ранна възраст, преди тези 30-35 години, ядем също много плодове, по-късно да дойде времето, в което да намаляваме колагена в тялото? Не съм сигурна, но най-малкото ще изглеждаме много по-добре. Дори да не се отрази на синтеза на колагена, ще се отрази на тургора на кожата, на пигментацията на кожата. Изобщо ще изглеждаме по-добре, независимо от това дали колагена ни е в достатъчно количество. Доктор Найденова съветва да не прекаляваме с количествата плодове, за да остане място и за храна, с която да приемем и други необходими за организма ни вещества. Доктор Радвански, съгласен ли сте с това, което каза доктор Найденова относно храненето и относно приемането на витамин С? Напълно съм съгласен. Искам само едно уточнение още да добавя, че витамин С в човешкия организъм не се синтезира и затова е необходимо да се приема отвънка, от храната, но когато говорим за витамин С, е хубаво да се приема натурален витамин С. Както колагена е жив и натурален, така има и продукти на натурален витамин С, който има много по-висока степен на биологична усвояемост. Над 85% влиза в тъканите. Витамин С от аптеките, за съжаление, който масово се купува, е аскорбинова киселина, но за да отговаря
на критериите витамин С, аскорбиновата киселина първо трябва да бъде дясно въртящ изомер и второ да бъде свързана с така наречените полифеноли. В природата точно това става. Лимони, портокали, грейпфрут, нар и други плодове, които са богати, се усвояват от организма по този начин, чрез свързването. А химическия фармацевтичен субстрат, който се продава в аптеките, най-много 15% се усвоява. Като имате предвид, че и витамин С много бързо се елиминира от човешкия организъм през бъбреците, чрез урината, си представете какво количество витамин С остава в нашия организъм. Имам предвид от изкуствените продукти на фармацията. Така че препоръчвам, освен плодовете, да се взима и натурален витамин С. Има такъв, който е добавен към живия натурален колаген. Без витамин С настъпва скорбут, крайните усложнения са съединително-тъканна недостатъчност, полиорганна недостатъчност. Нали, това в днешно време много рядко се наблюдава, но не е съвсем изолирано явление. Така е. И при положение, че днешно време има толкова много плодове и зеленчуци, които можем да си ги набавим и да си хапваме спокойно и са толкова вкусни. Да, някой ще каже, че не обичат плодове, примерно. Отбягват това, но наистина трябва да се Без витамин С няма синтез на колагена. Двете вещества върват едно след друго. Ето, че трябва да си подпомагаме. Да. Добре, така в края на нашия разговор все пак за колагена, Маргарита Станчева, на нея ще й дам думата, като човек, който се грижи за красотата на много дами. Наистина, с всичките тези уникални средства на колагена, не случайно той е обявен за козметичната сензация на 21 век. Просто аз нямам какво друго да кажа. Много ви благодаря, че бяхте при нас. Наистина да бъдем красиви, здрави, но за това трябва да полагаме малко усилия. И с хранителния режим, и с това да се подлагаме на различни терапии, да бъдем по-напредничеви като нация все пак. Защото казахме, че така не се доверяваме лесно на новото. Благодаря много на Маргарита и на доктор Радовенски. От тук ще ви изпратя. Наистина много ви благодаря. Довиждане и до нови срещи. И така, уважаеми зрители, след като си поговорихме за колагена и за това как можем да останем млади, красиви, ще продължим да си говорим за красотата, само че този път ще си поговорим за перманентния грим. Също нещо, което може да ни помогне да изглеждаме добре. Кога можем да го прилагаме? За това сега ще си говорим с нашите гости, с Невена Гагова, която е козметик. Ето я, прекрасната Невена. Заповядайте, заповядайте. Добре дошли. Настанявайте се тук на нашото диванче. И сега на чаша чай ще си поговорим за перманентния грим. Най-напред, нека да кажем дали има много дами, които си слагат и си правят перманентен грим. Между другото, в Холивуд това е изключително нещо, което много се използва. Много холивудски актриси си правят перманентен грим. Дори самата Пенелопе Круз е с перманентен грим и още много други известни красавици. При нас обаче какво е положението? Заповядайте. Благодаря. Перманентен грим е процедура, която в нашата страна навлиза доста с така голяма скорост в последните години. И все повече дами, а и мъже, мога да кажа, се възползват от тази процедура за подобряване на естетичния вид на лицето и като цяло тенденциите се менят постоянно, но самата процедура представлява имплантиране на пигмент в повърхността на епидермиса, който граничи с дермата. И по този начин могат да бъдат попълнени веждите, може да бъде подсилен контура на очите, могат да бъде също да се използва и за устните. Можем да си оголемим устните чрез перманентния грим, така ли да разбирам? Да променим формата или какво? Може, да. Значи в случаите, когато има липса на контур, на собствения контур говоря, вследствие от поява на херпес, например, това е една изключително добра процедура за подсилване контура на устните, както и за частичното попълване. Нанасене на нюанс, който да бъде съобразен с тона на лицето, кожата
и съответно формата, която е от изключително значение, за да изглежда добре. Така, с Невена Гагова и Росица Димова за перманентния грим. Всъщност, вие имате ли перманентен грим по себе си? Казвайте сега. Да. Как се решихте? Колко време го мислихте това да го направите? Питахте ли ваши приятели, близки или просто взехте си така изведнъж това решение? Аз взех това решение, защото е много удобно. Много удобна услуга. Това спестява време. Всяка сутрин да стане човек и да си направи очна линия, бързайки, не е много лесно. И това много облегчава. Затова препоръчвам. Ваши приятелки, след като си направихте перманентен грим, решиха ли и те да отидат и да си направят нещо? Или... Разбира се. На всеки препоръчвам, който се интересува. Да. Мъжете правят ли си, слагат ли си перманентен грим? И аз сега ни кажете тук тайните. Има мъже, които се възползват от нашите услуги. Значи перманентният грим не винаги е свързан с общото разкрасяване. Говорим за случаите, когато примерно има заболяване като алопеция. Тогава хората могат да се възползват от процедурата, за да освежат общия вид и там, където вече липсват косъмчета, да бъдат направени по този начин и да останат за дълго време. Това са нещата, от които като цяло се възползват. Другата процедура, която е доста интересна при мъжете, това е за подсилване арката на устните. Непосредствено над устната може да се имплантира по-светъл пигмент, който съответно ще подсили контура на собствените устни и при тях е по-незабележимо, защото има наличие на брада. И по този начин те изглеждат доста по-примамливи, да го кажем. Това е също много интересно. Между другото, аз, когато така мислихме за теми в нашето предаване, когато сетихме за темата за перманентния грим, аз пък си спомних за едно момиче от моето детство, което имаше разкошна руса коса, богата коса, но пък нямаше вежди това момиче. И всеки ден тя слагаше молив на веждите си, което и дори не го поставяше както трябва този молив. Не знам, сега не съм я виждала след толкова години, не съм я виждала дали е посегнала към перманентния грим. Кога обаче наистина е добре да отидем и да си направим перманентен грим, защото знаем и случаи, които са много тежки. Перманентният грим трябва да бъде нещо, което човек да е помислил предварително. Изключително важно е консултацията с микропигментолога, който ще извършва процедурата, за да се получи синхрон между това, което се желае в случая и това, което ще бъде най-добре съответно за този, на когото ще се прави. Поради простата причина, че има много случаи, в които всъщност резултата никак не е приятен след самата процедура. Това е вследствие на неправилно имплантиране на пигмент в кожата, неправилен подбор на форма и всичко останало, което води своите последствия. Като цяло, цялостното оформление при хората, които в случая имат нужда, трябва да бъде много, много деликатно. С перманентния грим не трябва да се придава изражение, абсолютно в никакъв случай. Трябва лицето да изглежда максимално спокойно и приветливо, когато е в по-близък контакт съответно. Това са нещата, които са от значение при решението към съответната процедура. Добре, след малко с Роса ще си поговорим и за това как всъщност всичко това, което тя се е направила предварително, как е било обмислено с козметика, с човека, който е правил това нещо. Преди това обаче ще отидем пък до студиото на Невена Гагова. Там беше нашият репортер Мариана Малева преди няколко дни, за да видим работата на Невена. В момента в салона има клиентка, която преди време се е направила перманентен грим, но нека все пак да попитаме специалистите защо се налага да идва втори път. Последващото идване при нас в салона се налага, когато е минал интервал от време.
говорим за година, година и половина, когато вече нюансът е изсветлял достатъчно. И се налага един повторен ретуш, евентуално ако има нужда от коригиране или клиентката в случая има желание за подобряване, нов вид на... Виждаме, при нея са перфектно така оформени веждите, поне според нас. Но според вас, специалистите, има ли модни тенденции, специално при перманентния грим? Има, разбира се. Какво се търси в момента? В момента се търси един по-спокоен вид на лицето с частично оформление. Това са случаите, в които имаме косъмчета на лице и съответно се прибягва до цялостно оформление на веждата по метода косъм по косъм или частично оформление. Спрямо нейното лице има ли значение как ще бъдат оформени веждите? От изключително значение е да бъдат оформени правилно веждите, за да не се предава едно изражение. Ето нейното лице какво е? Нейното лице е леко овално в случая и веждата трябва да е изнесена по-в края, което ще рече предната част или основата на веждата да бъде 2/3 в съотношение към 1/3, както би следвало да бъде. Притесняват ли се жените от времетраенето, от болката, когато идват за първи път, например? Много често се притесняват. Това са основните неща, които ги вълнуват, когато дойдат при нас на консултация и затова е важно клиентът да бъде така достатъчно добре осведомен за това, което ще му бъде причинено, така да го кажем, за да бъде спокоен и съответно да няма притеснение относно това какво ще се случва. Поставяте анестезия много внимателно и почти без използване на каквито и да е други медицински средства? Това е много важно да се представи, защото не е нужно да се нарушава целостта на кожата или локално да се ползва анестезия. Анестезията е под формата на крем и при предварителна консултация е нужно да се знае дали клиента в случая има някаква алергия към състава на опойката. И това са нещата, с които стартира самата процедура. Следва уточняване на формата. Но в случаите, когато предварително сме направили консултация и вече сме го уточнили това, можем да пристъпим към работа. Единственото, което се изисква от клиента, това е неговото спокойствие. Това са пигментите, които се смесват, за да се добие нюанса, който се желае. Което е от изключително значение, защото не работим с стереотипни пигменти или нюанси, които да се ползват за всеки. Всеки има индивидуален цвят на лицето, на кожата. Също така косъмчетата с различен цвят, което също е от значение. И трябва да бъде подбран максимално естествен нюанс, който след процедурата или след падане на коричките, които се образуват, да има по-натурален вид. А Невена, има ли значение през кой сезон ще си направим перманентния грим? Има ли сезонност това? Кога да стане? Има, разбира се. Значи, периодът, който е най-подходящ за направянето на тази процедура, това е в есента. Есента или зимата. Тогава, когато слънцето вече не е толкова силно и съответно слънчевата култура вече не е интензивна, така да го кажем. Това са периодите, в които кожата съхранява по-добре пигмента, който се имплантира и по този начин остава за по-дълго време. Нещо, което е важно, защото приблизителният период, в който пигмента остава в кожата е година и половина, 2 до 3, в зависимост от типа кожа. А можем ли да получим някаква алергия? Има ли и такива случаи при по-чувствителна кожа? Алергични реакции не би следвало да възникнат в случаите, когато се използват правилните пигменти. Много от пигментите, които се използват в нашата работа, са неорганични или органични. Но важно е да се знае химичния състав, така да го кажа, за да може да се работи правилно. Тогава няма предпоставки за
инфекции и алергични реакции и процедурата минава в рамките на 5 до 7 дена оздравителния процес и вече може човек да се чувства перфектно. Роси, как всъщност подбрахте, сама ли подбрахте как да изглеждате и какъв да бъде перманентният грим? Или се доверихте напълно на козметика, при който го направихте? Човек винаги отива с една идея, какво иска да се получи в края на процедурата, но съответно козметика казва дали това, което искаме, би наистина подхождало за нашето лице. Така че ние искаме нещо, но дали ще се получи, казва и специалист. Но това е важно и да се вслушате, да, защото аз съм сигурна, че има клиенти, които не се вслушват. Много е важно, да. И за цвят, и за форма, много е важно. Всъщност, няколко неща ли си направихте наведнъж или едно по едно ги решавахте? Едно по едно. Първо устна линия си направих, след това си направих контур на устни, така че човек, когато има желание, може да направи тази услуга. Не е нищо страшно, нищо неприятно. Аз си спестявам много време. Така ли трябва да бъде, както е постъпила Роси? Едно по едно или наведнъж всичко? Самата процедура изисква доста време, да го кажем. Приблизително всяка процедура отнема по 2 часа. В случаите, когато кожата се натовари с прекомерно много за самия ден, съответно и човек може да не се чувства достатъчно добре. Хубаво е процедурите да бъдат разделени. В зависимост от това, което ще се прави, дали ще бъде вежди, контуриране на устните или за очите. Много клиенти прибягват до няколко процедури наведнъж. Те искат всичко бързо, веднага, сега да стане. Отзивите след това относно оздравителния процес съответно са малко по-така спестени. Добре, още едно видео сега ще пуснем отново от студиото на Невена, където, казах и преди малко, беше нашият репортер Мариана Малева. Увеличават ли се жените, които искат някаква промяна в пигментацията на устните през последните години? Последните години, може би, малко има по-голям отлив на жените, които предпочитат цялостното оформление на устната. По-скоро предпочитат хората, които имат вече нарушен контур или честа поява на херпес, което е предпоставка за нарушаване на контура и съответно се налага процедура, при която да бъде попълнено в естествени нюанси, без да бъде натрапчиво. Конкретно при клиентката, как преценявате лично вие, какво е по-специфичното при пигментацията на уста? При нейните устни би било добре лекичко да се повдигнат ъгълчетата, за да изглежда малко по-усмихната, да го кажем. Но при нея не се налага цялостно оформление на устната, тъй като тя в случая има достатъчно пигмент все още, който се е задържал в нейните устни и не се налага. Хубавото при нея е, че не се налага и цялостно припокриване, но виждаме, че работите тук с изключително съвременна техника, апаратура и една наистина странна табела, която не сме предполагали, че можем да видим в козметичен салон. Това е да не използваме мобилните си телефони. Защо? Значи, това се налага при апаратурите, които работят с чистота сходна на тази, която ползват мобилните телефони и най-желателно да се ползва в тези случаи, докато апаратурата работи, за да няма нарушаване на уреда в случая и най-малкото спокойствието на клиента. Така е, важно е спокойствието на клиента. След като вече си направим перманентен грим, решили сме, уточнили сме го, направили сме го. След това какво трябва? Имаме ли неща, които трябва да спазваме? Как трябва да се грижим? Примерно, направили сме си вежди, как трябва да се грижим за тях? Много е важно да се следват точните инструкции, които се дават след самата процедура. Това са нещата, като не се мокри. Значи местото трябва да бъде защитено, тъй като кожата при нарушаване на нейната цялост, съответно трябва да има период, в който тя да реагира и да се затвори. Това са приблизително, да кажем, около 2 дена, в които трябва изключително много да се пази местото и да се ползват медикаментите, които са препоръчани от професионалиста.
Това е важно за грижата. Последващата грижа, която е необходима, за да се запази нюанса и цвета на имплантирания пигмент, това е не честото излагане на слънце или солариум, което много често в последните години се практикува. Сега обаче наближават абитуриентските. Има ли млади момичета, които са готови да си направят нещо с перманентен грим? Има, да. И какво искат младите момичета? В момента изключителната тенденция на плътните вежди е водеща и по-младите момичета, в случая абитуриентките, техните вежди все още са, да ги кажем, девствени и са по-плътни. Но оформлението, което може да се направи с перманентния грим, би било удачно при тях, за да изглеждат по-свежо. В случая, без да се налага драстично да се сменя формата на веждите. Роси, болеше ли много, когато ти слагаха перманентния грим? Не, човек, когато се е настроил, но не е нещо, което е толкова неприятно. Затова казвам, че никой не трябва да се страхува от това. Както са казали нашите баби, трябва бабо за хубост. Опитвате ли се да разобедите някои от клиентите да си направят нещо, което вие преценявате, че не би било добре? Имаме случаи, в които клиента идва с определена идея. Тя е в някои от случаите безумие, смея да кажа, защото в желанието си човек да изглежда перфектно и добре, не винаги има обективна оценка за това как трябва да изглежда. Можем ли да дадем пример, нали? Кое е най-безумното нещо, което са ви искали? Най-безумното нещо, което са желали, това е приближаването на разстоянието между веждите. Много ограничава това или прекомерното повдигане на ъгълчетата на веждата. Това също е нещо, което не е препоръчително. За да изглежда лицето спокойно, трябва да се спазват приблизителните форми, които са препоръчителни за овала на лицето и всичко останало. Не трябва да се придава комичност в случая. И тогава какво? Почвате да рисувате, да показвате как биха изглеждали или какво се случва? Абсолютно. Ето Роси веднага кима с глава. Да. Човек като му покаже с молив какво би се получил, може би клиента ще се убеди, че не е най-удачното, което той иска. Добре. И така действате също. Определено се доверяват. Когато им се представят нещата по начина, по който биха ги възприели, те така се оттеглят от своите решения и съответно вземат правилното, което е по-добре. След като сме си сложили перманентния грим, можем ли и ни се налага да отидем някъде, можем ли да нанесем грим? Примерно, сега аз съм убедена, че съвсем дневен грим се слага като перманентен грим. Може ли да се нанася върху него друг грим? И веднага може ли да стане? След процедурата, непосредствено след процедурата или в последствие? И непосредствено след процедурата и в последствие? Непосредствено след процедурата не е желателно да се ползва грим, за да не е предпоставка за развитие на инфекция. Това е важно да се каже, тъй като гримовете и декоративната козметика, която ползваме в ежедневието си, малко или много има контакт с външната среда и съответно тампоните или апликаторите, които се ползват, също са предпоставка за това. Не е желателно. Добре, не е желателно, но пък ето, ако искате да се чувствате, ако искате да бъдете красиви, това е един от вариантите, уважаеми зрители, да използвате перманентния грим. Аз още веднъж ще кажа, че много холивудски звезди са го направили това и съм убедена, че много други ще го направят, но наистина бъдете разумни в това, което искате и се вслушвайте в вашите при хората, които отиват и пред козметиците, като Невена Гагова, например. Така че внимавайте! Пожелавам ви хубав ден и останете с програмата на БНТ 2.